заедно и можем да наистина да споделим Божието Слово. Щастлива съм, че съм част от Божия народ и се надявам да остана до края част от Божия народ. Напоследък всички вие следите събитията, които се случват по света, слушате новините, гледате интервюта и аз го правя от време на време. Обаче направи впечатление, че почти навсякъде на интервюиращите или на тези, които са интервюирани, се задава един същи въпрос. Какво ни очаква? Добре, това събития там, Тръмп, Путин, бедствия и така нататък. Икономически кризи. Какво ни очаква? Какво ще следва от сега нататък? Разбира се, за съжаление, никой не дава положителна прогноза. Едни казват, че новия световен ред вече е разгърнат и ние ще трябва да минем в други измерения на живота, с други закони. Трети казват, че светът се разделя на два полюса. Запада, в лицето на Америка и нейните съюзници, и изтока, в лицето на Русия и заплаха от ядрена война. Никой не смее да каже, че идва нещо хубаво. Защото, вижте, събитията вече не е на месеци години, ами на 15-20 минути вече се сменят. За бедствията да не говорим. Ето вчера огромно земетресение в Мянмар. А пък тези земетресенията, те не спират. Те просто как да кажа, как този народ да се замисли, нали, за какво става въпрос. Това, че Америка гори и че бури и торнада и така нататък, Австралия беше в потоп и въобще има ли смисъл да говорим. Всеки миг вече някъде по света някои хора са в страшно бедствие. Никой от тези наблюдатели, които наблюдават световната сцена, не може обаче със сигурност да каже какво ще се случи следващия месец или следващата година. Каква посока ще заеме света от сега нататък, в следващите няколко години. Непредсказуемо. Обаче аз се задавам този въпрос. Какво очакваме ние, вярващите хора? Света не знае какво очаква. Не знае какво очаква. Гадаят, страхуват се. Какво очакват вярващите? Неделният закон, който наистина ще бъде наложен от една институция, за която ние много добре знаем, в лицето на римокатолицизма. И това е пророчество. И за него се говори не малко. Знаем какво прави Тръмп в момента. Папата в неговите енциклики непрекъснато пледира за съблюдаване на неделният ден. Ден на семейството. Тръмп иска да върне величието на Америка. И всички ние, които изследваме библейските пророчества, знаем, че тези две сили ще се обединят и ще настъпят последните дни на световната история. Не последните години. Но това не очакваме ние, вярващите. Има много хора, които толкова много са се вманиачили да чакат неделния закон. Братите, той ще дойде. Днес или утре той ще дойде. Обаче, готов ли съм аз за тези събития? Готов ли си ти, когато отидеш до банкомата и той ти отхвърля картата и ти приема да теглиш пари? Готов ли си, когато отидеш в супермаркета и там да ти отказва системата? Готов ли си да нямаш какво да сложиш на вечерта за храна на детето си? Готов ли си вяра да ти бъде изпитана до крайност? Да отидеш на море? Готов ли си? Той неделният ден ще дойде. Но аз готов ли съм да го посрещам? Какво? Това ли очаквам? Единствено Библията има сигурно становище и твърдение за това какво ще се случи. И това твърдение не е от миналата година, не е от идването на Тръмп, а от векове, преди днес да се изправим пред този въпрос. Какво казва Библията? Какво очаква този свят?
ще има посещение от Господа с гръм, с трус и с голям шум. Исаия 29.6. Откровение 1.7. Ето иде с облаците и ще го видим само ние. Ще го видим всяко око и онези, които го разпънаха. Всички земни племена ще заредаят за него. Ето това е, което Библията твърди, че очаква този свят. Какво очакваше Божия народ, когато напусне Египет? За къде тръгна? Ханан. Тръгна за Ханан. Да. Тръгна за обещаната земя. По тази пътека обаче, по този път, имаше ли предизвикателства, с които той се среща? И тези предизвикателства ще срещне ли Божия народ на последното време? Аз ще спомена само някои от тях. Предизвикателства бяха много, но три основни, с които Божия народ на последното време ще се сблъска преди Христос да се завърне на тази земя. Нека да проследим няколко момента от излизането им от Египет. Ще прочита Изход 13 глава, 17 и 18 стихове. А когато фараонът пусна народа, Бог не ги приведе през пътя на филистимската земя, че това беше близкия път. Защото Бог каза, да не би народът да се разкае, като види война и да се върне в Египет. Но Бог поведе народа по заобиколен път, през пустинята към Червеното море, а израелтяните излязоха от египетската земя въоръжени. И сега въпросът ми е, защо Бог избира Израел да не мине по прякия път, по всички магистрали, които египтяните бяха построили, и те бяха по-преки към обещаната земя, а Бог избира да го изведе, да го проведе през пустинята. Защо Бог избира дългия път? Трудния път. И те стигат до едно дефиле, стигат до зададена улица. Според старозаветния текст, Израел пътува денем и нощем, без да спира, докато стига Червеното море. И египтяните, и специално фараона, като ги наблюдават, им се чудят на акъла. И, брати и сестри, защо според вас Бог избира за обиколния път? Защо не ги прекара през хубавите улици? Той избира винаги най-доброто. Да, но кое беше най-доброто в случая? Ами щяха ли те да познаят как пада хляб от небето? Щяха ли да видят как се пука скалата и изтича вода? Да. Ами те трябваше да познаят този Бог. Кой е всъщност той в живота? Защо днес праведният човек минава през много трудности? Защо верният човек минава през много трудности? Защо, казват хората, Исус страда? Той вярва. Защо Авраам трябваше да отиде на море? Ами как ще види възкресението на Исак без да е време? Този народ трябваше да познае истинския Бог, който го изведе от тази земя и който говореше към Израел. И те стигат до път без изход. Тясна ивица. Фараонът знае, че те нямат никакъв шанс. Че те са обречени. Как са ги наблюдавали? Много интересно. Как са ги наблюдавали? Как фараон е наблюдавал на къде се движи тази голяма паплач според него? Значи те са по този път през пустинята. Египтяните са имали постове, имали са кули за наблюдение. И през деня информацията и вестите се предавали чрез огледала или чрез дим. През деня, а през нощта с огън. И тези вести са отивали директно в двореца на фараона. И той ги е наблюдавал. Чрез специални мигащи светлини, по протежението на пътя, фараонът е имал пълна представа на къде отиват тези хора с тяхнатия смахнат водач. Къде ще? Къде отиват? Отиват до Червеното море, те нямат кораби. Как ще минат? Как ще отидат до обещаната земя? Фараонът озверен, че те са виновни
за всички язви. Той знае, че те нямат изход. И сега е момента да ги върне отново. Изход 14 глава. Ще прочетем 5, 6, 9 и 10. А когато египетският цар получи известие, че народът е побегнал, сърцето на фараона и служителите му се обърна против този народ и каза: какво е това, което направихме, че пуснахме Израел да не ни работи вече? Затова фараонът впрегна колесницата си, събра войската си при себе си, взе 600 бойни колесници, както и всички египетски колесници с началници над всичките. 9 и 10. И египтяните се спуснаха след тях. Всички коне и колесници на фараона и така нататък. А когато фараонът се приближи, израелтяните видяха, че египтяните идваха след тях и израелтяните се оплашиха и викнаха към Господа. Неделният закон излезе. Фараон ги преследва и иска да ги върне. Брати и сестри, Израел наистина се изправя пред задънена улица. Научавайки, че египтяните ги преследват, те изпадат в паника. Какво ги очакваш? Смърт. Сигурна смърт. Дали? От какво имаха нужда в този момент Израел? Вяра. От вяра, но и от нещо друго. Пак 14 глава, ще прочета 13 и 14 стихове. А Мойсей отвърна народа: не се бойте, стойте и гледайте избавлението, което Господ ще извърши за вас днес, защото египтяните, които видяхте днес, ще изчезнат от погледа ви до века. Господ ще воюва за вас, а вие бъдете спокойни. Вървете напред, защото целта ви е какво? Не е, че хлебът умре. Целта ви не е да умрете. Целта ви къде е? Обещаната земя. Бог не ви изведе, за да ви доведе тук да се издадете в Червеното море. Бог ви изведе, за да ви заведе обещаната земя. Вървете напред, намокрете си краката. И вижте какво направи Господ. И сега, брати и сестри, искам един въпрос към себе си нарече и към вас. Стоим ли пред Червеното море в живота си? Без изход. Няма никакъв шанс да излезеш от проблема. Какво прави Бог? Раздели морето. Моисей стъпи и народът след него. И от какво се нуждаеше народът в този момент, когато го дебнеше опасност? Нуждаеше се от протекция, от защита. И Моисей чрез вяра им каза къде е тя. Господ върви пред нас. Не бойте се. Тръгнете. Сещам се тук за... Не знам дали сте гледали, аз не съм го гледала, но съм чела за примера за Индиана Джонс. Трите изпитания, пред които той трябва да премине, за да влезе в Светия Граал, където е умиращия му баща, болен баща. Той минава едното препятствие, там Божието слово, написано на камъни, скачат до после някакъв меч. Обаче последното, той се изправя пред една дълбока пропаст, 30 метра широка, 350 дълбока. И му казва, че той трябва да скочи. Ама това е невъзможно. Как човек да скочи 30 метра на 350 дълбока пропаст? Обаче баща му отсреща вика: вяра, моето момче, само с вяра трябва да скочиш. И той, това е легенда, разбира се, той прави. Дига си крака и нещо го поема и той отлита на отсрещния бряг. Трябва да вярваш, момче. И така, какво да очакваме, когато настъпят подобни събития в личния ни живот? Или в пътя ни към Ханаан като Божий народ? Ще има ли преследване? Вече има. В Сирия се убиват масово християни в момента. И на други места. Ще има преследване на Божия народ. И ние го знаем. Но това ли ни очаква?
Това ли ни очаква? В това преследване какво ще има? Ще мине ли Божия народ на последното време през подобна криза? Скъпи брати и сестри, колко пъти сме преживявали падането на японските стени? Колко пъти сме преживявали да минем по сухо през морето? Колко пъти Бог ни е опазил от хапещите змии в нашия път? Забравяме ли това? И когато дойдат последните събития, който остане жив, разбира се, и дойдат тези преследвания, които ще бъдат на живот и смърт, ще забравиш ли Божията протекция, която е била в живота ти? Да, Откровение 12 и 17 ни казва, тогава змеят се разяви против жената и отиде да воюва с нея. Да, ще има преследване. Да, в Даниил 12 глава казва, че светът ще премине през кръв, каквато никога не е бивал. Има, знаете ли, си задавам аз въпроса, но един бивш адвентист ме е попита, добре ли, каква скръб не е преживал света? Първа, втора, световна война, балкански войни, вижте сега какво става. Какво не е преживал? Чумата, черната чума, ковид, какво не е преживал света, че тази скръб ще бъде толкова голяма, че света никога не е преживял. И аз си го задавах това въпрос. Но знаете ли, когато света е минала през тези кризи, Божия дух все още е бил в сърцата на хората. Но тогава, когато Божия дух се оттегли от нечестивите, ви представите ли си на какво ще прилича тази света? Зверилник. Ти ще бъдеш принуден да бягаш, да се криеш, не защото те гонят, ами защото то е невъзможно да живееш сред хора, които са се превърнали на зверове. Скръб, която не е виждал светът. Времето, в което Божия дух се оттегля. Елън Уайт пише, дяволът ще предизвика болести и бедствия. Точно сега той действа. Бедствия по море и суша, страхотни пожари, урагани, градушки, наводнения. Тези действия на Сатана ще стават все по-чести и по-гибелни. И сега слушайте. Големият измамник ще убеждава, че Божиите служители са предизвикали нещастие. Какво обвиняваше фараон на египтяните? Вие са виновни за язвите. Ние загубихме децата си. Давайте да ги преследваме. Божиите служители ще бъдат обвинявани, че всичко, което се става в света, защото градове ще бъдат сринати със земята, и те ще бъдат обвинени за това, че те са причината това да постига света. Ще има издаден указ за омъртвяване на Божия народ. Но, слушайте сега обещанието, но никой няма да може да мине през мощните стражи, заобикалящи всяка вярна душа. Някои ще бъдат нападнати при бягството им, но издигнатите срещу тях мечове се чупят като сламки и безпомощно падат. Други са защитавани от ангели, преобразени като войници. Чели сте тези цитати. Какво очаква Божия народ в преследванията? Божествена протекция. Божията защита. И след издаване вече на смъртния указ на неделния ден, никой вярващ няма да бъде. На никой вярващ няма да бъде в живота. Бог е обещал протекция. Знаем първите реформатори, Джон Уиклиф, как го гонят по една пътека и някой с един голям прът иска да го удари, обаче после го милата главата. Спомням си с брат Никола Марков, когато печатахме книгата Живота на Исус, Великата борба в Козаревец, и трябваше с него да отидем до Плевен да ги предоставим за подвързване. И той каза, няма да ти казвам къде отиваме. Знаеш само, че отиваме в Плевен, защото съм сигурен, че ще ни следят. И като спряхме колата, каза, че оставаш тук, но не знаеш аз къде отивам. И после навръщане ми разказва как веднъж пълна колата с книги, спират го тогава катаджиите, но казва, видяха ми само документите, ако бяха отворили багажника, белене не ми върнаш. Бог обещава своята закрила над всички онези, които са верни. И така, какво ни очаква? Гонение и преследване? О, да! Но ни чака защита и протекция. Не бой се.
И, брати и сестри, ще имаме такава протекция, каквато ние самите не можем да проумеем. Сламкаш, като мечовете, щитовете и пушките им ще бъдат като сламчици. А ангели като войници. Ами, как да се страхуваш? Ще минем през това преследване с божествената закрила и протекция. И така, първият момент, който премина през Израел, когато излизаше от Египет, това беше преследването на фараона. Но беше и невероятната божествена закрила и защита. Това огнения стълб през нощта, облачния през деня, грижата на Бог за неговия народ. Втория момент. Изход 16 глава, от 1 до 3. Като се вдигнаха от Елим, цялото общество израелтяни дойдоха в пустинята Син, която между Елим и Синай, на 15-ти ден от втория месец, откакто излязаха от египетската земя. Вече 2 месеца са из пустиня. И сега стигат до някаква пустиня Син. А в пустинята цялото общество израелтяни роптаяха против Моисей и Араон. Израелтяните казаха: по-добре да бяхме умрели от Господната ръка в египетската земя, когато седяхме около котлите с месото и когато ядяхме хляб до ситост. Защо ни доведохте в тази пустиня, за да изморите цялото това множество от глад? Още на втория месец провизиите свършват. Няма хляб, няма мляко, няма туфу, няма домати, няма ябълки. Няма нищо. Мековете с храна и с вода свършват. Но около е пустиня. Пустинята Цин се е характеризирала с сухи храсти, нищо не се ражда там, пълна пустош. Няма Кауфланд, няма Лидъл наблизо, няма откъде да пазаруват и те са пак обречени. Нали така? Няма храна. Какво ги очаква? Глад. Провизиите свършиха. На съвременен език как се нарича това? Как го наричаме ние днес, когато нямаш пари, когато няма храна, икономическа криза. Икономическа криза. Те нямаха възможност да заминат за Германия, за Англия, за Франция да работят, за да поддържат близките си. Зависеха изцяло пак от Божията грижа. Оставили ги Бог без хляб и вода. Четвърти текст на 16 глава на Изход. Тогава Господ каза на Моисей: ето ще ви изпратя хляб от небето и ще излиза народът всеки ден да събира колкото им трябва за деня, за да ги изпитам, ще ходят ли по закона ми или не. Минаха Червеното море по сухо и сега пак съжаляват за Египет. Оставили ги Бог на произвола на съдбата. Икономическа криза. Ще мине ли Божия народ на последното време през такава? Всъщност в момента всички сте чули, много финансови експерти използват това понятие. Светът навлиза в икономическа криза. Много страни в Европа са в рецесии, доларът се слива, но това е в политическия и икономическия свят. Да, тук споменах на някой, че слушах едно интервю, че до края на октомври тази година в целия свят ще трябва да се въведе електронна валута. И няма да има вече банки, банката ще бъде една Централната световна банка и тя ще оперира с плащи пари. Когато искаш ще се вземе, когато трябва нещо, когато искаш ще го блокира и така нататък. Какво ще се случи в духовния свят? Откровение 13 глава. Няма да могат да купуват, нито да продават. Пълен контрол над всички и над всичко лично. И ако не си в съгласие с тяхните закони, ще имат право да ти вземат имуществото, да блокират банковата ти сметка. Всъщност, този контрол вече го има сега.
Един приятел не беше дошъл на гости. И в разговора той стана въпрос за тези събития и за това. И той каза, ама този контрол вече го има. В Китай, казва, навсякъде има камери. И ти никога не получаваш фиш за глоба. Никой не те глобява. Може да си минал с превишена скорост, може да не си платил данъците, може да си направил някакви други нарушения, обаче нямаш глоба. Обаче, като отидеш да пазаруваш в някой магазин, системата ти отваря. Отидеш да си купуваш билет за самолета, системата ти отваря. Не си редовен. Ти си нарушител на закон. Виждате колко лесно всичко може да стане за една вечер. И така, пълен контрол на всичко. И все още имаме защита от държавните закони. Тогава, когато обаче тази защита бъде отказана, нашата зависимост ще бъде само от това. Израел няма храна, няма вода. Пустиня. Нашата закрила и зависимост ще бъде само от Бога. И какво е обещал той? Нека да прочетем. Исаия 33, 16. Знам, че ви знаете тия стихове, но просто за да се насърчим заедно, защото не ни чакат добри времена. 33-16. Той ще обитава на високо. Става въпрос за праведния, който уповава на Бога. Крепостите на скрити ще бъдат място на защитата му. Хлябът му ще бъде даден и водата му няма да липсва. Псалом 37-19 ни казва, че 37-19, да. Псалом 37-19. Те няма да се посрамят в лоши времена. В дни на глад ще бъдат сити. И така нататък. И имаме Божиите обещания, че Бог ще се погрижи за тези наши нужди. Така че икономическата криза и блокираната банкова сметка няма да оплашат Божия народ. Защото Бог е казал, хляб и вода няма да ви липсват. Всъщност, Бог задоволява ли сега, грижи ли се за своя народ и сега, в днешния дни? Ами, брати и сестри, изобилие имаме. Изобилие имаме. И тогава, когато сме били в бедност, и тогава, когато е нямало това или онова, Бог винаги по някакъв начин е снабдял. Спомням си за едно семейство в Англия, млади, двама студенти, току-що се задумяват. А пък студентите, знаете, че те нямат банкови сметки, нямат много пари, и се нямат пари. Те се задумяват, някаква скромна там, сватба, силно казано, и трябва да се плащат. Мъжа работил там почасово, за да се плащат найема. Обаче за седмицата, която им предстояла, им останал само 1 паунд. Няма ли средства? И казали, с този 1 паунд трябва да изкараме седмица. Може би само за 2 хляба и с тях трябва да изкараме седмица. Отиват в супермаркета и казват, Господи, ако трябваш, идем по една филийка на дена, но нали, благодарим ти за това, че все пак имаме. Отиват в супермаркета и взимали се там хляба, хляб, не мога да ви кажа точно, не се сещам. И каза, по това време виждаме една възрастна, много възрастна жена от църквата, обаче е страшна бъбрица. А ако се спреш с нея, цял час не ти мърда, пък ние казва, бързаме, трябва да отидем да учим за изпити. Обаче тя не, и така гледахме, казва да се поскрими между щандовете, да не види, обаче казва, тя не видя. Тя не видя и директно се запъти към нас и кога не съм ви виждала, не знаете. Така, чух, че вие сте се задумили, така радостни, така и те се чудят, нали, сега на къде да гледат. И тя казва, ама знаете, от кога искам да ви срещна и да ви дам един подарък за сватбата. Ето ви 10 паунда. А 10 паунда за това време са много пари. Могат да си изкарат 2 седмици даже за храна с него. И тогава мъжа казала, Господ да благослови тая бъбрица, дето дойде точно на време и дето отвори сърцето си и ни даде тези 10 долара, с които ние не изкарахме седмицата. Така че, ако се страхуваме от това, че ни чака икономическа криза,
брати и сестри, ще ние отиваме в земя, където текат какво? Мляко и мед. И Господ ще не остави ли гладни, боси, жадни в този път по пътя към тази обещана земя. Очакване обещаната земя и дървото на живота. И така, икономическа криза. Нека да не забравяме, така както Израел направи, да не забравяме колко Господ се е грижил за нас и когато дойдат някакви тягостни моменти, да, може да останем само на един хляб 2 дни, но Бог е обещал, че Той ще се грижи за нас. И така, втория момент беше икономическата криза, която Израел срещна по пътя към Ханаан, която ще срещне и Божия народ преди да влезе в новата земя. Третия момент. Изход 32 глава от 1 до 4 стихове. 32 глава от 1 до 4 стихове. А като видя народът, че Моисей се забави да слезе от планината, народът се събра срещу Араон и му каза: стани, направи ни богове, които да ходят пред нас, защото този Бог не ходи вече пред тях, нали? Той преди малко ги пазеше и ги водеше и сега е с Моисей. Защото този Моисей, човекът, който ни изведе от египетската земя, не знаем какво му стана. Какви ни приказва този пастор? Абе, я го оставете. Вижте каква е реалността. И така, Араон им каза: извадете златните обици, които са на ушите на жените ви, на синовете ви, дъщерите ви и ми ги донесете. И така, целият народ извади златните обици. И Араон взе ги и с ръцете си изля от тях фигура на теле. И издяла тлето и каза: тези са боговете ти, Израилю, които ти изведат от египетската. Какво е това неверие? Какво е това неверие? Вярно е, че те в Египет са свикнали тяхните богове да бъдат унагледени. Нали, Египет е на телец, на какво ли не се кланяха на жаби. Но и те искаха да унагледят. Ама по този начин трябваше да бъде. И така, поклонение. Тъй като тяхното пребиваване в Египет беше доста дълъг период и те бяха позабравили кой действително е Йехова. И затова той ги превежда през пустинята да им покаже отново кой е. Ние всички сме родени в Египет, брати и сестри. Така ли? Планетата на греха. Бог според нас бави своето идване, но нека да не забравяме, че последният изпит на Божия народ ще бъде предмета поклонение. По пътя ни от Египет до Ханаан. На кого ще избереш да се покланиш? Откровение 14 глава, тройната ангелска вест ни говори за две поклонения. Едното поклонение е пред Твореца, който е създал небето и земята, а другото поклонение е пред звяра и неговия образ, и който приема белега на челото ръката си. Това наложително поклонение скоро ще се случи. Но това ли очакват вярващите? То ще е за много кратко. А другото поклонение, колко ще бъде? Горе в небето. Цяла вечност. Това поклонение, което не се изисква, то ще бъде за кратко време. Поклонението, което Бог ни предлага, и от събота на събота, и от новолуние на новолуние, ще идваме да се покланяме на нашия Творец. И така, какво ни очаква? Да, ще минем през преследване с Божията протекция. Да, ще минем през материална криза с Божиите провизии. Да, ще има наложително поклонение, но то ще бъде за краткост. Очакване вечност с нашия мил Исус. И представете се само каква среща ще бъде една майка да прегърне детенцето си, излязло току-що от гроба. Братя и сестри да се срещат. Да прегърнеш майка си. И да знаеш, че това няма да свърши. Че няма да има раздяла. Всичко, което е приготвено, за нас е извън нашите представи. Очакване ново небе и нова земя, в които ще царува правда. Няма вече сълзи, няма болка. Заслужава ли си да изминем пътя от Египет до Ханаан с вяра? Целта е неповторима.
Целта е невероятна. Спомните ли си, имаше една народна песен, в която се пееше как едно момиче, което е влюбено толкова много в своя избранник, че е готова да мине през гори, през дълбоки води, през всякакви други препятствия, само и само да отиде до него. Готова на всякаква саможертва. Да мине всичко, което й предстои пред пътя. Трудности, бедствия, но да отиде при своя ближен. Не знам дали сте чували и гледали интервюто с едно момче Георги Пеев, което е с трансплантация на бъбрек и на сърце и изкачи връх Килиманджаро, който е около 6000 метра висок. Картините по пътя се сменят. Целта е важна. Ако не знаеш на къде отиваш, няма значение на къде ще тръгнеш. Но ние знаем на къде сме тръгнали. След като и днес има хора, които не се спират пред нищо, само и само да постигнат целта си, колко повече мотивация трябва да има Божия народ в това последно време, когато вижда, че Исус идва, че всичко, което се случва, говори, че светът отива към своя край. Скъпи брати и сестри, нека да не забравяме кои сме и на къде сме тръгнали. И ще приключа с два текста от Словото Божие. 2 Петрово, 3 глава, 13 стих. А според обещанието му очакваме ново небе и нова земя, в които ще живее правдата. Тит 2 глава, 13 стих. Като очакваме сбъдването на нашата надежда, славното явление на нашия велик Бог и Спасител Исус Христос. Нека всички ние да имаме онази вяра, които имаха Моисей и всички герои на вярата. Да минем през тези препятствия, които ни очакват, за да влезем в обещаната земя. Амин. Амин.